замисля, знаеш ли, Виктор, кое е по-хубавото от привлекателен мъж в Мезерати? Кое? Ми той да е ерген. О. Казва се много мило. Само да ви кажа, че от вълнение обувките ми останаха долу. Много... Забравила съм си дамския глас вкъщи, извинявам се. Но... Надявам се да не се качвам повече, защото иначе трябва да се преоблека вече. Обещавам ти, Жени. Аз вече уж да свикна да я взимам, ама не мога да свикна да я взимам тая награда. Всеки път съм притеснен, тръпка ми е. И малко се чувствам като на Оскарите в момента, така че ще кажа The Oscar goes to... Ами Мартина Бързанова, модел на годината! Аз съм, 5 години съм номиниран за фризьор на годината и винаги си подготвям реч и никога не печеля. Това път викам, нямам какво да кажа. Славена Вътова. Не спирайте да вярвате във всичко, което искате, че то ще се сбъдне, но и работете за това. Благодаря ви. Умирам от срам, но сигурно не си личи, както обикновено. Надявам се на тези огромни екрани да изглеждам добре. Носете българска мода. Ние го заслужаваме. И сега вече сме по-мотивирани да продължаваме да създаваме визията за българката, която заслужава да изглежда равна на постиженията и красотата. Кажа, че за мен е изключителна чест, че именно за миналата година я спечелвам, защото правя 10 години, откакто се занимавам с мода. След церемонията ще ти дам да покараш моето Мазерати MC 20. Значи никога повече няма да си го получиш. Откровено казвам, не е мое, но... Код Fashion Awards 2024. Неделя, 25 февруари. 20 часа само по Код Fashion TV.